Здравейте, приятели! И днеска в 1.11 мисля да ви кажа едни малко стари вицове. Може ги знаете, ама са си забавни. И в същото време правя едни кюфтенца от Шабла, точка от Шабла, като ходихме на морето и вземахме кайма, която ви казах в един от клиповете, че е с заешко, свинско и телешко. И никаква кайма, никаква кайма, кюфтета без кайма. Без никаква сол и без никакви подправки. Чиста, едро, смляна кайма. Етки, овкусени, направени, 3 пъти месени и сега трябва да посадат още малко и после на airfryer. Така. Сега. Първо на здраве. От вълшебството. Направо ми изстръпват пръстите на краката от кефа. Уникално. Така, поработихме, свършихме работния ден и сега кюфтенцата след малко. И сега, две момчета, видимо на 19-20 години, там някъде, никога не са били ходили на обща баня. Едното казала, бе, дай ще ходиме. Абе да не ни помислят за такива, за онакива, не знам. На вас са ви спрели водата, в нашия квартал също. Какво правим? Неделя е далече. И навили се, отишли. Влезни вътре, взели си както обикновено билетче, едно време се даваха билетчета. Сега вече няма общи бани. Има някъде по къмпингите. И в казармата имаше. Влезни вътре, както обикновено, чистоголи. Наредили се там покрай душовете. Почали да се къпат. Единия тук говорят там като на пазара. Всеки говори вътре на валица, къпат се, изчакват се реда. И едно от момчетата случайно леко поглежда, къпе се, са не мога да се види с затворени очи и погледнал до него един старец. Целият от татуировки. Леле, казал момчето, абе дядо, ти силно младини си бил много така вървежен човек, с цели от татуировки, рокер ли си бил? Не бе, вида нещо интересно и си го татуирам на тялото. Бе, на рамото, на това, на това, навсекъде. Хубаво да е, ама извинявай, че те попитам, ама какво е това ВА на члена ти? Бе, това ВА и това другия момчето се обадил. Сигурно някоя любов. Не бе. Нали ви казах, че кое как нещо интересно и си го татуирам на тялото. Хванал дядо кожата, опънал я и се прочел Великобритания. Ева. Така. То малко от серията тъпи. Ама шашев. Другия, пак така, сега че па и Петка работили при някакъв бизнесмен, големото доброто. И много държал на лукса. Колата да му е такава, това му да е такова. Всичко да е естествено, всичко да е цепеняк, всичко да е много скъпо. На всякаква цена. Слезнал шефа при работниците, минал покрай Чапа и Петка и им казал, я вата тук, бе.
Да, шефе, какво става? Какво иска? Така, пращам ви на екскурзия, само че на екскурзия-шопинг да ми купите задължително ботуши от крокодил. Така. И Чапай Петка би, хубаво, къде ще ни пратиш на екскурзия, шефе? Къде, бе? Нил, река Нил. Ма не знам, взимате самолета, там сте. Речено, сторено. Заминалите. Минало се ден, 2-3 месец. Той си казва, сигурно трудно да го хванат, първо да го намерят, а после да го ударят, да го направят. Ще чакаме. Минало 2 месеца, 5 месеца. Той пошъл да се притеснява вече. Аз ги пратих тия двамата шашавите, луите, ама да не е па станал някоя беля, някой крокодил да ги изял. Все пак са ми някакви работници. Дай ще изчакам още малко и ще им звъна. Пак речено сторо, чакам в нетърпение шефа. Станало 1 година. И вече казал, не, ще звъна. Звъннал му. И съм казал, Чапай, дадох ви телефон, дадох ви всичко. Какво става? Чакаме 1 година. Какво стана? Живи ли сте? Умрели ли сте? Не бе, шефе, всичко е наред. Ама изчака 1 секунда. Стой така на телефона. Той, защо? Какво стана? Стой да видя, да питам Петко нещо. Чапай се, спрял разговора, шефа на линията, чакам. Чапай се обърна и казал, Петка, фана ли го бе, да е мама? Фана го бе, Чапай, фана го. Какво ме пита, само глупости? Има ли бутуши? Петка се обърнал го на гръб, погледал го кръчетата на крокодила. Няма. Пускай го да му ебам путката, лелина. Шаша работа. И последния, който съм намислил, така, пак се връщаме на края на десерта за риболов. Сега 2 момчета пак отиват на Искъра. Хубаво време. Отишли. Взимали си царевичка, жито, конопи, неща. Всичко от 6. Няма проблеми. Фърлят, сядат столчета, чедъри, лапна обед, всичко. Минават 2-3 часа, нищо. Хоп, до тех точно се паркира един дядо. Обърнал се от една джанка, отрезал едно дръвче, бръкнал в джоба, извадил едно въкно с една кукичка, вързал я, видял някакво перо, сложил го за пувка, едно камъче за тежест, отчупил от един краешник от джоба, фърлил наляво. Пуф! Един шаран. Двамато намери. Извадил дялото шарана, мълчешком, усмихнал се, почеша се по главата, фърлил пак така хлебчето от краишника, този път поогледал се така надясно. Фърлил надясно, бам! Втори шаран. Те вече, да го питат вече, какво става? На най-обикновен краишник и с някакви атрибути от праисторията. И ми чекали го, и сега си казали, този път, трети път няма да няма как 3 шарана големи, огромни, един след друг. Делото погледал, пак почешал се, изчакал така и фърлил точно пред него. Пуф, трети шаран. То вече не издържал единото момче и казал, отивам. Деда, извинявай. Не извинявай. Както се нарича кебабчета или кебабчета. Казва се кебабчета. Така. И отишъл момчето и казал така. Деда, срам, дойдех да те попитам. Ние сме тук с всекакви трибути, с всекакви примамки, с
по 1000 лева отгоре въдици. Са всекакви такова. Фърляме колко, 2-3 часа нищо. Ти дойде, отреза джанката на върза, направи някакво тъпо перо, буф налево, буф надесно, бам по средата, 3 големи шарана, его е готов си. Делото се обърна така. Юнаци, слушайте сега да ви кажа. Едното момче казал, първо ми кажи, защо фърляш наляво, после надясно и да знаем какво да правим. Само наляво и надясно, без по средата. Наляво надясно и така изваждал 3 шарана и вече потрекал разговора. И казва, защо така, налеко, надесно, бам, шарана, ме фърляш пред тебе или това, онова. Тогава така, слушайте се, да ви кажа. Заставам, виждам оная ми работа на къде е. Ако е налево, фърлям налево. Ако е надесно, фърлям надесно. И момчето, само другото, с нетърпение казава, да те попитам, хубаво, налево, надесно, добре. Ами ако е пред тебе, ако е пред мене, ще си седим дома. Нема да съм на риба. При жената. Така, юнаци. На здраве. Бъдете живи и здрави. Почна да правя още ново видео с готовите вече кюфтенца. Ето ги. Така. И до после. Бъдете живи и здрави и се обичайте.